И така, твой ден продължава акция в Агенция Митници с обиски, претърсвания и задържания и действия по неотложност. След дълъг среднощен дебат, пък депутатите също по тази тема създадоха време на комисия за разследване на корупционните практики в Агенция Митници и евентуалната роля на Асен Василев в тях. Предложението за тази комисия беше внесено от депутатите на Има такъв народ. Извън политическата картина, междувременно пред Нова говори адвокатката на шефката на Агенция Митници, като заяви, че Банкова няма повдигнати обвинения към момента, не е задържана. Банкова се намира в помещенията на КПКОМПИ, няма повдигнати обвинения за каквото и да било. До момента нямаме представа кои са останалите задържани, освен нейният заместник, с който случайно се засякохме, казва адвокатката, когато се извършваха обиските в агенцията. Адвокатката обясни още, че Банкова не познава Николай Николов Паскал, за когото излезе информацията от различни източници, определен като контрабандист и заради когото всъщност Банкова е задържана. Чувала е за него и начина му на работа. Тя отстранила и уволнила над 20 човека, които са работили по гранични пунктове за него. Част от нейната работа е в посока на борба с корупцията. Това е нейната сила, добавя още адвокатката Аделина Натина. Започваме с тази тема заедно с Мариан Събев, програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господин Събев. Здравейте. Какво се случва? Между другото, вече има реакции по тази тема и по отношение на оставката на главния секретар на МВР Живко Коцев. Направи ми впечатление изявлението на Корнелия Нинова, което е свързано с обяснението, че това е своеобразно разчистване на сметки. Ами от това, което наблюдаваме към момента, единствено можем да справим заключение за политическите отражения на тези действия. Вчера все още липсва достатъчно ясна и категорична информация какво се случва на оперативно ниво в самото разследване. Всъщност, по мои така най-последни данни, госпожа Банкова вече е задържана така от 20 минутки, като това е полицейско задържане, т.е. вероятно да не са и повдигнати обвинения. Но трябва да се обърне внимание на конкретните действия. В случая такива претърсвания и изземвания в състояние на неотложност обикновено се случват в когато има оперативна информация или оперативен сигнал, което ни навежда на мисли относно това колко време тече това разследване потенциално на комисията срещу нея, което беше обявено ли формално днес, вчера. Дали наистина то е разследване състоятелно или става въпрос за някакъв сигнал, който неизменно би имал връзка с изборите. По отношение на подхвърлянията, които се правят между различните политически сили, за това колко ефективна била работата, така се присъединявам към мнението на колегите, че е прекалено рано да се замерват резултати, при положение, че тя е на поста все пак от 2 месеца, но да се обърне внимание, че това, че тя от 2 месеца на настоящия си пост и преди това за кратко беше и заместник в Агенция Митници, предишният опит в ДАНС, то в един доста свързан отдел там, може да послужи да демонстрира нейната отдаденост по тази тема специфично. Разчистване на сметки възможно ли е да фигурира като сценарий на цялата тази акция, на това, което се случи? Задавайки въпроса, ползвам, разбира се, разсъжденията на политиците. Разчистването на сметки не е ясно точно какви сметки имат да се Нинова разчистват казва точно с нея. Към момента от това, което е излязло в публичното пространство, няма как да се направи заключение, което да е много по-различно от това, тъй като, пак казвам, липсва каквато и да е състоятелна информация и такива разработки в състояние на отложност. Знаете, можем да се върнем назад последните месеци, а и година и там до нещото, което наричаха задържане на господин Борисов.
Обикновено не водят до нещо състоятелно и по-скоро се използват така политически за разбунване на общественото мнение в критични моменти. Очаквате ли, сега знаем, че от адвокатката на Банкова, знаем, че тя не е задържана, не са повдигнати все още обвинения. Какво ви говори това на вас? Задържан е нейният заместник, доколкото знаем. Това само по себе си нищо не може да ни говори, тъй като все още сме на много ранен етап. Сега разбирам, че в градска прокуратура са внесени протоколите от претърсванията и изземванията. Много е важно да се следи там какво се случва, тъй като от това, което разбрахме именно от адвоката на госпожа Банкова за процеса на претърсване и това, което е било иззето, всъщност има вероятност то да не съответства на посоченото в самите протоколи. Тоест тези изземвания да бъдат счетени за нищожни при последващите действия по разследването и да се окаже, че още веднъж това е по-скоро една медийна акция, отколкото съдебна. Така. По-скоро виждате всичко това като медийна акция, не съдебна? Така ми се струва, да. Сега, по отношение на тази комисия, която се създава в парламента, временна комисия за тази акция за агенция Митници, там очаквате ли нещо конкретно като резултати? И между другото, добавено е името за евентуалната роля, името на Асен Василев като финансов министър. Разбира се, да. Това демонстрира политическия характер на изобщо цялата тази неразбория, която се случва. Наистина намираме се в изключително турбулентен момент за пореден път. И времето, което остава на настоящия парламент, не е достатъчно, за да се свърши каквато е било състоятелна работа по случая. Веднага мога да направя паралел с комисията, с заглавия нотариуса. Там виждаме, че абсолютно нищо не се случва, въпреки че има много повече информация, много повече свидетели. Тоест, това движение от страна на Има такъв народ е изключително предизборно мероприятие. И нещо друго да ви попитам, понеже вчера гръмна новината за акцията в агенция Митници, за шефката на агенция Митници, за заместника и така нататък. Заговори се обаче за този Николай Николов Паскал. Какъв е той? Търсят ли го? Ще го арестуват ли? Да, какво се случва? Това е нещо много интересно. Лицето Николов, така по мои данни, не е обявено за национално международно издирване. Това, което така знаем за него, той е фигура от миналото. Последните разработки срещу него са около средата на миналото десетилетие, там 14-15 година. От тогава насам няма, поне до нас не са стигнали. Ние в Центъра на демокрацията работим изключително много специално по пазара за разпространение на незаконните шенови изделия. Няма данни, които да ни водят към каквото е било свързано с това лице. Истина е, че в миналото има разработка срещу него за подобни канали, но и нивото на незаконния трафик, незаконна търговия с шенови изделия в момента е на абсолютно най-низките си нива, откакто изобщо се работи по темата. Говорим за нива под 3%, което наистина е незначително. Това са едни от най-добрите нива даже мисля, че е най-доброто ниво по-настоящем в Европейския съюз. Тоест, свързването на някаква огромна престъпна дейност такива корупционни практики, които са свързани с нея, сами разбирате, че тази дейност трябва да произвежда големи количества средства, за да е разгърната и в такава мрежа на влияние за Друго се замислям, аз чисто журналистически питам, ако се задържа един човек за подобни действия, не би ли следвало заради друг човек, контрабандист така наречен, а не е ли логично самия контрабандист да бъде търсен и да бъде задържан?
Възможно е да има служби в страната, които да го търсят, но в бюлетина на МВР няма данни това лице да е обявено за издирване, което значи, че най-малкото не е МВР службата, която го разработва. Аз подозирам, че няма и такава разработка. Държаме този, който един вид е обвинен в своеобразно покровителство. Не е свързан с лицето, което всъщност покровителство. Да. Добре, доцент Милен Много Иванов. Е да, доцент Милен Иванов влезе в студиото току-що. Бивш заместник ректор на Академията на МВР. Здравейте, доцент Иванов. Радвам Добро, се да ви добър видя. Ден. Добър ден е вече, да. Как ви изглежда тази цялата акция? Говорим си тук с господин Събев и на мен наистина ми прави впечатление как се задържа, прави се акция за шефката на агенция Митници, осъществява се тази акция, задържа на нейния заместник, излизат различни информации. Тя е задържана заради този Николай Николов Паскал, ама за него няма издирване или поне няма информация за издирване, не е задържан. Това странно ли е или напротив? Не. Аз не съм убеден, че и Петя Банкова е задържана. Доколкото... Адвокатката й каза, не е задържана, няма обвинения, но се намира в помещенията на КПКОНПИ. Нейният заместник е задържан. Цитирах интервюто й от тази сутрин в Нова. Странно е в една съвременна държава да ограничавате свободно предвиждане на гражданин за повече от 24 часа, без да има заповед за задържане. Така че много странни неща има в цялата тази ситуация. Дайте да ги разгледаме. Проблемите те идват много отдавна. Общо взето с приемането на новия НПК 2005 година от България, българското правораздаване, се премахна предварителното производство. Тоест липсва полицейската фаза на досъдебното производство. Оттам започнаха и много сериозни проблеми, чисто правни. Ако четете така, литература, свързана с европейското право и европейските механизми за правоохранителна дейност, там винаги ще забележите, че има заподозрян обвиняем. България заподозрян от 2505 година няма, което е голям проблем правен. Защото ето сега, имаме лица, които са подозират, но няма как да го кажем това в българското право, за извършени престъпления, но те има много дълго време да мине преди да станат обвиняеми. Виждате, прокуратурата в момента не е уведомена все още, което е странно. Имаме действия по разследването, които трябва да бъдат докладвани на дежурен прокурор. Много странни неща има. За този Николай Николов Паскал би ли следвало да имаме някаква информация за някакво издирване, за задържане, за такива действия? Аз лично... Ако наистина заради него е задържана Банкова? Ако той е известна фигура в андърграунда, би трябвало отдавна да е задържан. Нали, защото всички казват, чета известници, чета сайтове, всички казват, известен е, той го организира. Всички знаят, а пък в момента го няма. Има нещо, което не е наред. Тази временна комисия, да питам и вас за нея, в парламента, която посред нощ гласуваха депутатите, с каква цел е? Политическа или наистина да даде някакви резултати и яснота за факти и обстоятелства, свързани с тази акция и за контрабандата? Странна е практиката напоследък законодателя да се превръща в нещо като прокуратура и да започва да разследва или да изяснява ситуации, които са в правомощите на правоохранителните органи. А една анкетна комисия какво ще изясни? Че започне да разпитва свидетели? Няма как да стане. Има и друг проблем, нали? Хора, които се явяват не само за тази конкретната анкетна комисия. Другите две са по същия начин. Там се разказват и ни неща, които реално погледнато ние ги... Образно казано, убиваме като доказателство в последващ наказателен процес. Защото свидетеля ще го пита, ти откъде знаеш, не си ли го чул, докато комисията е говорила. Имаме сериозен проблем с държавността, той е видим. Имаме органи, които са странно неподчинени на никого. Имаме нова комисия за противодействие на корупцията, която всъщност е старата комисия, която всъщност е разделена на две и работи по един закон, но има и стар закон.
Имаме ДАНС, за който министър-председателя казва, ми те нищо не ми казват. Имаме военно разузнаване, в което политик изпраща вербовчици. Това е абсурдно. Това е абсурдна държава. Това не е държавност. Имаме сериозен проблем в държавата като конструкция и като управление. Господин Събев, финалните ви думи от вас искам да чуя. Може ли да се прави изобщо някаква прогноза? Знам, че когато става въпрос за юридически факти и процеси, съдебни, трудна работа да влизаме в някакви прогнози. Но с оглед на всичко това, което знаем до момента като информация, начин на действие на органите спрямо задържаните, даже пак да кажем, госпожа Банкова не била задържана, а била в помещения на антикорупционната комисия. Единствено извод, който аз мога да си направя от всичко това, е, че за пореден път се предприема мероприятие, което преди всичко уронва престижа на институциите и подкопава доверието на гражданите в тези институции. Несъмнено, аз виждам там една свързаност и с изборите, която това е един фактор, който единствено би довел до по-ниска избирателна активност, именно заради тази неразбория и липса на отговорност в самите институции. Благодаря ви много за този разговор. Мариян Събев, програма Сигурност на Центъра за изследване на демокрацията. Доцент Иванов, с вас да завършим. Слушах сутринта и в Здравей България при Емира Иванова и Виктор Николаев и колега журналист за Кирил Борисов говори от 24 часа, но и Емил Димитров, който заяви, че по отношение на този Николай Николов Паскал. Винаги е имало канали и тези канали са унаследени. Имаше камиони, които бяха с изработени фабрични тайници, за да прекарват разни неща. Това няма нищо общо с акцията. Какво мислите вие по отношение на всичко това, което излезе като информация и по отношение на този господин, наречен с името Николай Николов, наречен с прякора Паскал? Да, той е... Вижте, правоохранителните органи всичко знаят, но пък всичко всъщност пък няма нито една осъдителна присъда. Защо се случва така? Ето всички казват, знаеме го кой е, той е такъв и такъв и такъв. И не само за контрабандата. Значи ние говориме така и за корупцията. Обикновено полицията винаги казва, ами той е известен на службите, като е известен тогава, защо не е в затвора? Защо не са взети мерки? Пак ли стигаме до държавността, за която говорихте държавност, по-рано? Държавност. В времето, когато аз работих като оперативник, не можехме да си позволиме реализация без железни доказателства. Тоест, в момента, в който задържите едно лице, вие трябва да сте вече решили делото. Вие трябва да знаете къде са доказателства, за какво, къде ще ги намерите, кои ще са ви свидетелите. Но пак казвам, това е стария наказателно-процесуален кодекс. Там е основният проблем в момента, в невъзможността да се стигне до качествени доказателства и до ефективни присъди. Ако трябва да обобщим, отново ще цитирам Нинова от тази сутрин по темата с акцията и оставката на главния секретар на МВР Живко Коцев. Нинова, между другото, каза разчистване на сметки. Така ли ви изглежда всичко? По-скоро политически действия, отколкото нещо друго. В държавното управление всичко стана политически действия. Говоря за акцията в агенция Митници на първо място и в последствие ще ви помоля за коментар за оставката на Живко. Явно води към политически действия. Докато политиците управляват службите и правоохранителните органи, това е резултата. По отношение на оставката на Живко Коцев като главен секретар на МВР, мотивите са му лични причини. Главният секретар рядко има лични причини. Или е част от тази афера в митниците, или, както каза премиера Денков тази сутрин, дълго време оказва натиск от страна на министъра. Сега, какво е, ако Живко Коцев реши да говори, окей, като не реши да говори, ние няма да разберем. Но в момента МВР се намира в много сложна ситуация. Точно в този момент не трябва да е така. Имаме министър, който ще остане, няма да остане. Не е ясно кой ще е служебният министър. Имаме вече втората фигура на власт в МВР. Напуска в момента. Това нещо надолу по структурите, то води една силно разконцентриране. Защото в МВР има вертикално политическо влияние.
което рязко ще се отрази на качеството на противодействие на престъпността и опазване на обществения ред. Благодаря ви, доцент Иванов, за това, че дойдохте тук в студиото ни и взехте участие в този разговор. Ще проследим, разбира се, темата, развитието, реакциите в новините, уважаеми зрители. Реклама сега. Останете с нас до 12.